Строенето на къща не е никак лесно. Как върви свиренето на околеле? Здравей, Стивън. О, здравей. Свърши чудесна работа. Благодаря. Грег, а, да. Ти ли даде на Стивън този инструмент? О, да. Толкова бързо напредва, че не остана какво да го уча. И свири им песента, която им написа. Хайде, нали я написа за тях? Той много се радва, че ще живее с вас, момичета. Само за това говори. Не искаш ли да я чуят? Хайде, Стивън. Да! Ще ни хареса, дори да е лоша. Аметист! Но пък е вярно. Щом си лош и правиш зли дела, вярвай ми, че ще бъдеш спрян бързо от нас. Добротата е непобедима, не можеш да се мериш четирима. Лъч, ярка светлина, спасяваме света. И ето ни пред вас в пълна красота. И хората от този свят ни вярват. Гранат, аметисти, Перла и Стивън! Влюбихме се в теб и в планетата, когато дойдохме тук от нашата звезда. Ти си изпълнен с чест и много красота, и ние ще пазим теб, дома ти и хората. Ще пазим планетата и всички над нея. Ще се боря за мястото ми, където имам свободата си. Ще се боря за всичко това, което Роз безкрайно вярва. Ще се боря за тази планета, защото тя е всичко, което знам. Ще се боря за силата в мен, която притежавам от първия ден. Нещата са сложни и ще е трудно, но пък няма да бъдем сами. Пред камъните си герои сме полни. Спасяваме света в пълна красота. И хората от този свят ни вярват. Гранат.